Държавата започва да мирише от главата, а театърът започва да ухае също от главата. Така че благодарим за този чармат. В коридорите на властта в Чакърс има една група хора, които аз бих нарекал наши колеги. Това са техническите служби на театъра, които правят цялата тази атмосфера да работи. Преведи постановчиците, за да ги отбележа. На звука Дани, на осветлението Любо, Мишо, Жоро. Техният ръководител Георги Киров. Нашите помощни продюсери Житка и Свети. Нашите продюсери Сиси и Сиганка. Нашият репетитор Боряна. Видеомайсторът! Кажи се видеомайсторът, заедно с Ирина, елате. Дани! Елате, елате! Които не присъстват в програмата, но са авторите на мултимедия. Петър Митев. Майсторът
на изящния превод Даня Доганова. Преди около 45 години, които не стигат, в този салон бях като вас, ученик. Тогава за първи път гледах един актьор, който сега имам удоволствието да държа за ръка. Ролята на Иван Антонов в комедиите на блестящият на царя на комедията Станислав Стратиев, той оформи до голяма степен това, което съм. Затова много му благодаря, че той е с нас тук. Слава Пе! Дали разбрахте, че вие направихте това представление. Искам да ви кажа, че за нас, за всички нас и останалите актьори от сатиричния театър, най-важното винаги е било публиката.